Здравейте, скъпи приятели! От името на Сен и Занка ви каним да отпразнуваме каната на техните деца Радка и Гошо, която ще се стои в село Голям извор 19 август 2025. Ние оркестър Парти Груп ще бъдем там за всички вас. Очакваме ви! Здравейте, скъпи приятели! От името на Асен и Занка ви каним на каната на техните деца Радка и Гошо, която ще се състои на 19.08.2025 година в село Голям извор. Очакваме ви, купона е гарантиран.